Ли, добре дошли на поредната сбирка на нашия читателски клуб. Много съм радостен, че днес ще разглеждаме едно толкова известно произведение. Това е параграф 22 на Джозеф Хелър. Едно произведение и един автор, разбира се, самата сбирка е по повод 100 годишнината от рождението на Джозеф Хелър. Това, което е интересно, е, че това произведение, аз търсих сега, въпреки неговата огромна известност, неговият изключителен триумф, колко малко е писано. Наистина има много малко литературоведски изследвания, въпреки безспорния му успех. Има една особена загадка в това, че произведението сякаш не събужда желанието за тълкуване, а по-скоро за реакция. По-скоро за едно абсолютно приемане, за едно читателско да, което казва, че истинският смисъл на четенето, Морис Бланшо, той твърди, че четенето не е в това да тълкуваш произведението, а в това просто да кажеш да. Единствено казването на това абсолютно позитивно да е самото четене. Някак и този роман е такъв. Той обгърна тъкмо с това постоянно да, с това непрекъснато утвърждаване. Романът се оказва изключително интересен, защото е и актуален се по един странен смисъл. Той говори за войната и, разбира се, и ние живеем в такова време. Така че можем да говорим през него и за собственото си срещане с този феномен, феноменът на войната. Изобщо днес бих се радвал дискусията да протече просто съвсем свободно. Може би да ви дам направо на вас думата, така че заповядайте да чуем нашия разговор. Заповядайте, да, разбира се, Васил, благодаря. За мен най-интересно в романа беше начина, по който Хелър прави на пух и прах героичния наратив за армията, освободителка на света, американската армия по времето на Втората световна война, морален и добродетелен победител в името на общочовешките ценности над нацистка Германия, реалността, която на базата на своя собствен биографичен опит Хелър обрисува, е тотално противоположна. Американците, нали, герои, ветерани в момента към написането на романа и военни, търгуват с нацисти, с всички воюващи страни, сключват сделка с тях да бомбардират собственици бойни другари, изнасилват и убиват местното население, италианско население, което така препраща към един друг роман, Кожата на Круцио Малапарте, който говори също за тези ексцеси срещу местното население. И другото, което ми направи така голямо впечатление, е, че романа е някакси условно може да се раздели на две неравностойни по обем части. Тоест, той функционира като така на ниво брилянтен, черен, макабрен хумор, някъде до последната си една четвърт, която изведнъж започва едно обикаляне на главния герой Юсариан в Рим, като ходене по мъките, като герой на Данте от Божествена комедия, който вижда най-черното и мътното и мрачното в света. И тогава автора, който по собствените му думи се влияе при написването на параграф 22 от писатели като Селин Набоков и Ивлин Ло, очаквано или не, започва директно да цитира Достоевски. В Рим той попада на един човек, който млади с тояга куче, и казва, той го правеше като герой от Съня на смешния човек на Достоевски. И също темите, че всеки за всичко пред всеки е виновен на Достоевски и че всеобщата хармония не заслужава една детска сълза. Тук ще се изкуша дори да цитирам разсъжденията на Юсариан, един съвсем кратък абзац. Така. Юсариан смяташе, че е разбрал защо курвата на Нейтли го държи отговорен за смъртта на Нейтли и иска да го убие.
Това е негов боен другар, който умира при боен полет. Защо дявола да го вземе да не мисли така? Този свят е мъжки и тя и по-младите от нея имат право да обвиняват и него и всички по-стари за неестествените трагедии, които ги сполетяваха. Точно както и тя, дори скръпта си е виновна за всяко причинено от хората нещастие, което сполетява сестричката и всички други деца след нея. Някой трябва да направи нещо някога. Всяка жертва е виновник, всеки виновник е жертва и някой трябва да възстане някога и да скъса утвърдителната верига наследствени навици, която заплашва всички тях и така нататък и така нататък. Има и друг параграф, в който до такава степен отрича естаблишмента на света, утвърдената система от добродетели и ценности Хелър, че казва, че добрите хора са лоши, добрите семейства са лоши семейства и нали всичко е с минус знак. И успеха на романа, според мен, е така, тръгва чисто поколенчески, защото той за 61-а година, това е поколението на 60-те и в контекста на войната в Виетнам, така много подхожда този деконструиращ героичния наратив за добродетелната американска армия разказ. Наистина една много, много силна и много хибридна книга, която особено в първата си половина далеч не е лесна за четене, защото разказа не тече хронологично, не е линеен, има много герои, прескача във времето, връща се назад и е истинско предизвикателство читателя да следи тяхните екзистенциални траектории и размисли, които между другото често са по едни и същи събития. И в заключение ще кажа, че за мен е, като махнем антивойната тема, темата за абсурда, за така протеста срещу бюрокрацията и естествено влиянието от Хашек и неговия Швейк, Кавка, Достоевски и естествено Сърни с пътешествие до края на нощта е много явно. Това за мен е една от знаковите антиамерикански книги, които така девалвират, изобличават яростно със средства на черната сатирия, американската мечта, предприемаческия дух, идеите на свободата, равенството и братството в американски им вариант. Много благодаря на Васил Димитров за този прекрасен коментар. Много богат. Ако започнем с Достоевски, някак има нещо, което този роман наследява също от Достоевски. Това е усещането за трагичност и смях. А самия Достоевски по един особен начин идва, казва той, от Гогол, който е тъкмо един комик. Тоест, някакво особено преплитане между трагично и комично, което много ясно се вижда и в самия стил на Достоевски, например в записки от подземието, като той наистина говори смешно за нещо, да скажем, в някаква ужасна ситуация. Някаква такава е стилистиката на този роман и тя много трудно може да бъде уловена, именно защото прескача много фундаментални граници и защото за смешното е трудно да се говори. Ние го преживяваме, но разбира се, литературата е последна на трагедията и трагедията е главният жанр и прочие, и прочие. Тук има някаква друга история. Същевременно много е, така, сред малкото, което е писано за този роман е за думите и лудостта. За това, че някак героите в този роман се оказват затворени в думите и те не комуникират помежду си. Има едно абсолютно несъвпадане. И оттам и това, което също се подчертава, различните гледни точки. Романът се води от различни гледни точки, като че ли няма доминираща гледна точка, което е основното и при Достоевски. Това е всъщност, така да се каже, това, което Бахтин, нали, изтъква като централен момент. Така че около, разбира се, Кавка е много важен момент. Хумора накрая става все по-кавкиански и все по-така. Сега, разбира се, проблемът тук е дали това е произведение на модернизма или на традицията. Какъв е този разказ? Ето Васил каза, че той е много сложно фрагментарен наистина, но заедно с това имаме усещане за някаква нормалност на разказването.
Тоест нямаме разкъсване много ясно на, на като, като чели. Тоест за абсурдни неща се говори по един логически свързан начин, който го прави още по-абсурден. Така че в тая посока да чуем още, още размисли, наистина съвсем споделяйте кое, кое на вас. Може би Жустин? Да. Е, нищо, нищо, дайте. Ами, аз това много любимо мое произведение. Не съм го препрочела цялото сега по повода, само частично. Добре, ще вкарам една друга перспектива. Главният герой е арменец. И... да. Добре. И, мисля, че са много близки, защото моята баба е родена в Иран, а пък е арменка. И по името... Да. И отделно, че има една много сладка дума. Аз наистина много харесвам думите, които са използвани. Преводът е великолепен. На български също, и на, но и на английски е запазено. Т.е. на български и на английски. Му казват манчас. Нали? Направи ли ви впечатление? На две места. Това значи на арменски момчето ми. Те му викат така. Това му е прякора. Обаче това е доказателствата, че, че от арменското малцинство. И всъщност исках да кажа колко е сладка тази дума. Вие може би не можете изобщо да усетите, не знайки арменския. Но думите са много симпатично подбрани, подредени. В този смисъл това е един много модерен текст, според мен. Мен лично много ме окуражава да, да мисля за литературата и за писането през подобно майсторство, каквото виждаме в този роман. И през цялата тази, този параграф 22, тази затворена опашка и толкова голяма актуалност, която има и днес, буквално, романът. И не мисля, че е само против американската като двуличия, а по принцип за войната. Двуличието и безсмислеността на войната като такава. Аз не виждам чак толкова големи акцент върху американската, защото дори да не американската може да бъде заминана с почти всяка. Разбира се, там постига върхове, но просто войната като абсолютен абсурд. Нали? И оттам и всичко, което се случва, е толкова абсурдно. И тя е в еманация. Това е. Значи, за мен тези, този опорен мейнстрим дискурсивен, че романа е ярко антивоенен, ярко антибюрократичен, за мен е като бръкнем някакси по-дълбоко, ще видим, че той е едновременно крайно мизантропски, крайно хуманистичен. Какво имам предвид? Войната е безспорно трагедия и радикално зло, обаче хората във войната са още по-мрачни, черни и зли от самата нея. Тоест, полковник американски, един от опорните герои на Хелър, примерно се стреми да стане генерал и заради това праща на безмислени военни мисии своите подчинени, само и само за да, бъдат, за да загинат и той да пише съболезнователни текстове в американската преса и по този начин да стане прочут и популярен. Тоест, наистина има абсолютно така упорна критика срещу американския начин на живот и американската нагласа за просперитет и за лично щастие. И наистина накрая да кажа, че нали, арменски иранец или ирански арменец Йосарян, всъщност неговия прототип е по-скоро скандинавски американец. Той е реален човек и се казва Франсис Йоханен, който е бил колега, пилот, събрат по оръжие на самия Хелър. И наистина пропуснах много интересен факт, че казва: добре, вие така ли сте се чувствали? Нали, самия Хелър е бил пилот и той казва: не, романа си е нали, роман. Но да ни спадаме в крайност, ние бяхме убедени в нашата кауза, т.е. те са били убедени антифашисти, че е трябвало да освободят Европа, което е парадоксално на фона на този радикален текст. Аз искам да ви прочета. Морис е прав, че малко е писано за този роман, което наистина е изненадващо.
Аз обаче попаднах на една статия в Капитал, която не можах да разбера кой е автора. И кога е написана, казва се Хелър си отиде, параграфът остава. В тази статия има няколко извадки от коментари на самия Джозеф Хелър по повод книгата и ми се ще да ги споделя с вас. В повечето случаи това бяха войници, които са служили във Виетнам. По-късно, когато отидах в Прага, разбрах, че там американски издания на параграф 22 се разпространяват от ръка на ръка. Хората правяха аналогия с парадоксите на комунистическия режим. Друго включване. Структурата на тази ескадрила, като част от цялостната военна структура, съзнателно беше изградена така, че да напомня за структурата на една голяма корпорация, на един университет и въобще на всяка една институция, която има своята иерархия и на най-различни подразделения с някаква степен на власт, казва Хелър. По повод написването на романа, споделя следното. Просто имах огромната амбиция да напиша роман. Единственото, на което можех да се позова, бе опитът ми от Втората световна война. А за войната вече бяха написани много големи произведения. Голите и мъртвите на Норман Мейлър, От тук до вечността на Джеймс Джонс, те просто всяваха респект и трябваше по някакъв начин да избягам от техния подход, да измисля друг ъгъл, различен от реалистичния. Идеята за параграф 22 дойде една вечер, докато си лежах в леглото и по-нататъка той коментира заглавията. Първоначално е било параграф 11, но се оказва неподходящ заради филма Океани 11. След две седмици на творчески търсения един ден ми се обадиха от Саймън и Шустър, издателството, което се е съгласило да публикува романа, и са го попитали какво ще каже за параграф 22. Поколебах се за миг и после казах, разбира се, това заглавие отговаря много по-добре на книгата. В нея има толкова много неща, които се завъртат отново и се случват за втори път. Има дори един войник, който казва, виждам всичко двойно. Злокобното внушение, че това ще продължава все така до безкрай. Виждате тук неговите идеи какви са били, когато е писал книгата. Един от критиците му казва, че книга като безумен, трогателен, ужасен, весел, шумен, въодушевяващ, огромен влак в Луна парк. Лично на мен е това, което ми направи много така силно впечатление в книгата, е умението на Хелър да вгражда почти във всеки диалог идеята за параграф 22. Просто това не знам как да го опиша като негово постижение. До каква степен и какво майсторство трябва, за да можеш ти в героите, които не са никак малко на брой, на мен лично ми беше много трудно да ги запомня, заедно с техните имена, с техните, и понеже нямаше единство на пространство и време, и това прехвърляне от едно време в друго, наистина се изисква голяма концентрация, за да можеш да построиш по някакъв начин случващото се, нали, да го възприемеш. Но това, което ми направи изключително впечатление, именно това му умение. Струва ми се, че почти няма диалог, в който да няма кодът параграф 22. Кодът параграф 22 съществува абсолютно на всякакво ниво, във всички отношения, във всички диалози, между всички герои, и това е уникално постижение за автора. И накрая, понеже характерите бяха изключително детайлно на всеки един герой, толкова пълноценно пресъздадени, като във всякаква война, защото все пак става дума за война, тук се проявява и страхливеца, и меркантилно настроения,
който иска да извлече печалба от войната, и кариериста, който иска да спечели да кариера, да достигне генерал, нали, на, независимо от това какво ще му коства и така нататък. И си мислих за тази малка книжка, признавам си, на Теофраз характерите. И си викам, какво страхотно упражнение би било, господин Фадел, студентите да се опитат, разглеждайки тази книга, да се опитат да направят някаква класификация на героите според тези характери. Разбира се, тук характерите са съвсем други, те са много по-схематично предадени и така нататък. Но въпреки това, ми се струва, че в голяма част от представените характери биха могли да се направят и ни препратки към тези характери, които в по-голяма степен са отрицателни, макар че героите на Хелър не можем да кажем, че всичките са отрицателни. Е, да, Осиран е страхлив, но той пък има много други качества и така нататък. Свещеникът е малодушен, да кажем, но той пък има съвсем други достоинства, като обичливост и така нататък, скромност, примирение и проче. Няма да влизам тук в детайли. Това исках да ви кажа за книгата. Тази публикация в дневник е от 99-та година, декември, сега проверих, когато той е почина, да. Така че това е, за жалост, наистина много малко се е писало, осъзнаваме го всички. И друго да кажа, че много недостойна корица. Съжалявам, обаче аз съм на новото издание. На този текст, тази корица, за мен е... е недобра. Да, да, тази е класиката, да. И леко обидно, просто. Безсилно. Много, много благодаря на госпожа Терзиева. Наистина, много, много хубав коментар. Сега, по отношение, друго нещо, което беше писано за романа, свързано с това, което вие казахте, беше огромното присъствие на, е забелязано и измерено, чисто лингвистично, огромното присъствие на отрицанието в този роман. На не. Това няма да стане, няма да се случи, няма. Има едно огромно такова, има един огромен отрицателен момент вътре в самия текст, който показва сякаш тази постоянна невъзможност, и този параграф 22, който е всъщност това не. Постоянно не, което някак си срива всичко непрекъснато. Така че това е много хубаво забелязване, че навсякъде присъства този параграф 22, който тази особена конструкция. Интересен и много любопитен момент поред това, което Васил каза, беше за присъствието на Данте. Защото в романа се среща и името на Томас Елиот. И всъщност Елиот е, естествено, както знаем, изключително много и целият модернизъм американски, именно повлиян именно от Данте, именно от тази, от неговата божествена. Сега интересува, че това е точно също комедия, а описва ада. Нали, големият въпрос е защо е комедия, защо е божествена комедия, кое е комичното там. Сложна, дълга тема, но няма да се спирам на нея, но да, някакси този момент е и връзката между този роман и американския модернизъм. Някакси това постоянно връщане към Данте като една фигура, която е много централна. Може би други изказвания. Да, заповядай. Така, преди да стигнем до романа, първо слушах за параграф 22. Говоря с някой, да казва, бе, не се ли сещаш, това е като параграф 22. Отиваш някъде, параграф 22, не си ли чула? И така стигнах до параграф 22, вече до самия роман. И действително си дадах ясна сметка какво представлява параграф 22, след като прочетах романа. Да, от една страна, абсолютно точно и ясно
логично, свързано, ти се обяснява парадокс на невъзможното. Не може, защото ако стане, значи това не става. Ама толкова логично, че ти действително не можеш копче да кажеш. Така е факт. И действително върви през така цялата нишка, както Надя отбеляза, през целия роман. А другото, което ми направи впечатление още тогава, така и сега препрочитайки, че не просто, нали, и само характери, ми човешките взаимоотношения. По един абсолютно нетрадиционен, да, начин, но всички присъстват. Присъства организацията, присъства войната, присъства дори и самата ескадрила, не като ескадрила, ако щете като семейство, ако щете като организация, ако щете като отношения между хората. Така, нали, поне аз такова усещане изпитах, докато четях. И другото, което ми направи впечатление, че без диалог има много диалог. Някак си в разказа аз поне за себе си усещах диалог. Много, много, много благодаря. Много интересно изказване. Действително много, много сложна, за коментар книга и много посоки на разговори могат да тръгнат. Сега, разбира се, по отношение на характерите, което е много интересно предложение, именно много интересна гледна точка на госпожа Терзиева, защото действително комическото има една знаменита, има една много важна статия на Валтер Бенямин, която беше поставена на характера, съдба и характер. И на комедията и трагедията, докато трагедията, разбира се, е съдбата, има някаква особена свързаност на комическото с характера. Като характера е тъкмо това постоянно в личността, което не може да се изменя. И оттам Тартюф е тъкмо комичен характер, понеже е характер. Тоест, понеже има в себе си тази постоянна характерова черта, скъперничеството и прочее. Тоест, комическият герой е винаги характер. И вие много точно сте усетили тая посока. Той не е модерен психологически персонаж. Тоест, много сложно можем да правим комедия и психология. Това не знам как се прави. Но някак комическото е винаги свързано с една устойчивост, повторяемост на персонажа, което го прави характер, което е характерното в него. Така че това е много, много внимателно и много добро наблюдение. А как да мислим края, Васил, на романа? Да, това е. Как да мислим края? Да. Значи специално, конкретно за параграф 22, за мен това е дълбоко повлияно от закона при Кавка. Тоест, закона, който тотално владее човека, който тотално съди човека, който по някакъв начин снема хоризонта на ескатологията и съдбата му. И всъщност как да се справим с това нещо? Какво да правим с перверзната вечност или всеобхватност на параграф 22? Отговора тук пак е деконструираш към наратива за героическа американска армия, като избягаме, като дезертираме. Тоест, срещу логиката на параграф 2 може да се подходи само с саможертва на лудост, някаква такава сърдечна лудост. И по принцип, от тук, ако търсиме някаква спекулативна религиозност у Хелър, това е прехода от закона към благодата. Тоест, нали, Библията казано, по закона няма да се оправдава нито една плът. Но ти просто бягаш и то абсолютно саможертвено, защото последната мисия на Юсариан да вземе сирачето от Рим, да избяга с него, е абсолютно налудна. Тоест, равносилно на чудо той да успее и да оцелее. Затова се написах в текста, че той от смъртта бяга към смъртта. Въпреки че в продължението на Хелър, на самия Хелър от 90-те, той казва, че му е жал да погуби такъв герой като Юсариан и по чуден начин го възкресява в кавички, т.е. той просто успява да избяга. Но неговата мечта е да
избяга в неутрална Швеция. Тоест, по някакъв начин се оказва, че най-големия праведник, най-големия юроди в войната, който чрез лудостта си девалвира абсолютно на параграф 22, това е просто дезертьора, което е скандално от гледна точка на американския исторически наратив за войната все пак. И то в неутрална Швеция, като някакъв такъв рустикален, хилиастичен рай, абсолютно есхатологичен хоризонт тук имаме, която между другото, както и Швейцария, в по-малка степен, но все пак е критикувана, че била неутрална и заради това не си го отнесла солидарно, като примерно Дания или Норвегия не е преживяла окупацията, като е играла и търгувала и с двете страни. Тоест, историческите факти са други, но за Юсериан това е някакво есхатологично бягство от този свят, който е под властта на закона и който не може да го оправдае по никакъв начин. Много интересно тълкуване. Още повече, че има нещо религиозно и в самото име на героя Юсериан. Има някаква особена такава древност, която като че ли се търси в тази ситуация. И някак си по този... И това е много дантевско. Т.е. ти можеш само да напуснеш ада, а не можеш да излезеш логически. Тоест, да. Точно така. Тоест, можеш само с скок. Не можеш да промениш света по друг начин, който живееш, освен чрез някакъв абсолютен такъв скок, който е всъщност и една вяра в човешка свобода. Все пак това, че ние, разбира се, живеем под закона, но имаме и нещо отвъд всичкото това нещо. Цялата тая ситуация. Има нещо друго. Може би вас да чуем, да. Заповядайте. Благодаря. Много се зарадвах, че ще има такава дискусия. Обаче какво се случи? Вместо да разгърна отново параграф 22, аз случайно попаднах на мисълта на самия Хелър. Всички казват, че след параграф 22 аз нищо по-добро не съм написал. И отговаря: а да не би някой друг да е. И се втурнах да чета нещо, което не съм чела досега, игра на въображението. И понеже стана дума за древността, там изключително ме забавляваше системата от огледала, които той монтира. Рембрандт рисува Аристотел, който се възхищава на Омир. И нали, размишления за древните огромни мъдреци. И страхотно ме развесели неговото прозрение, че Аристотел всъщност доброволно се оттегля в изгнание, за да не се принуди Атина да го убие. Нали? Просто той е абсолютен талант. Хрумна ми, не знам дали е в традицията на дискусиите, тъй като съм дебютант, зрител и слушател, просто да разгърна книгата на произволна страница и да я прочета. Едни 5 минути да чуем самия Хелър, защото наистина ми се прииска да чуя и неговия глас, само че трябва да си сложа очилата. Секунда. Разбира се, заповядайте, да. Това нарушава ли се? Не. Нямаме сценарий. Майлоу се обърна към него и в очите му проблесна някаква палавост. Имам безпогрешен план да измамя федералното правителство с $6,000. Можем да изкараме по $3,000 всеки без никакъв риск за тебе или за мене. Интересуваш ли се? Не. Майлоу погледна Юсериан с дълбоко вълнение. Това ми харесва от тебе, възкликна той. Ти си честен. Ти си единственият от всички, които познавам, комуто наистина мога да вярвам. Затова искам да се постараеш да ми помагаш повече. Наистина бях разочарован от тебе, когато се юрна вчера с уния две уличници в Катания. Юсериан втренчи в Майлоу поглед, изпълнен с насмешливо недоверие. Майлоу, ти ми каза да тръгна с тях. Не си ли спомняш?
Вината не е моя, отговори Майлоу с достоинство. Трябваше по някакъв начин да се освободя от Ор, щом влязохме в града. Съвсем различно ще бъде в Палермо. Когато кацнем в Палермо, искам вие двамата с Ор да тръгнете с момичетата още от летището. Какви момичета? Обадих се по радиото и наредих един 4-годишен сводник да достави на теб и Ор две 8-годишни девственици, които са наполовина испанки. Той ще чака на летището с лимузина. Веднага се качи на нея, щом слезеш от самолета. Дума да не става, каза Йосарян, като поклати глава. Ще отида да спя. Много, много ви благодаря. Усетихме този абсурден стил, в който имаме точно тази антифраза, това непрекъснато разрушаване на всяко едно твърдение, разрушава следващото. 4-годишни с лимузини, полуиспанки и така нататък. Това непрекъснато добавяне на неща, което... Не знам, Васил, може би да попитам още веднъж, аз се извинявам, дали има спасение в този роман все пак, освен може, т.е. да можем ли да говорим за ситуацията на спасение все пак от това? Има ли някаква, може би, вие споменахте за този морален момент на критиката спрямо обществото, консумативното общество, тази американска военна администрация. Дали има усещане за... Дали има някакъв момент на спасение в романа? Това е... Понеже литература трябва да ни спасява все пак. Спасение, разбира се, няма. Значи, тук ще прочета няколко изречения пак... От какво бяга Йосарян, от какво дезертира, защо не иска просто да направи своите там повишаващи се непрекъснато като число военни полети и най-накрая да доживее, ако успее да оцелее живота си като един ветеран от Италия. Йосарян казва, щом вдигна очи, виждам хора, които печелят от всичко. Не виждам нито небе, нито светци, нито ангели. Виждам хора, които печелят от всеки порив на порядъчните и от всяка човешка трагедия. И още на друго място, каква гадна земя. Той се питаше колко ли хора бедстват в същата тази нощ. Това е нощта, в която обикаля Рим, предполагам. Дори в собствената му благонерща страна, колко домове са бордеи, колко съпрузи са пияни, колко жени бити, колко деца са тормозени, оскърбявани или изоставени. Колко семейства гладуват, защото нямат при да си купят храна. Колко сърца са разбити, колко души ще се самоубият същата нощ, колко ще поодеят, колко хлебарки и собственици на сгради ще тържествуват. Колко печеливши губят, колко успехи са неуспехи, ето го това не е. Колко богати са бедни, тук следва абсолютното отрицание, някаква такава абсолютно отчаяна апофаза с самата тя апофатична спрямо себе си. Колко всезнайковци са глупаци, колко щастливо завършващи истории завършват нещастно, колко почтени хора са лъжци, колко храбреци страхливци, колко честни хора предатели, колко свети хора безчестни, колко хора на доверени постове са продали душите си на негодници за дребни суми, колко изобщо не са имали никога душа. Колко прави и тесни пътища са криви пътища, колко най-добри семейства са най-лоши семейства и колко добри хора са лоши хора. Значи, ако има спасение, това е в екзистенциалния скок в нищото, в кавички, в празното. Скока към небето, който ако има Бог, той те възкресява. Ако няма, има гравитация и се разбиваш на плошника. В общи линии така и завършва романа с един отчаян хуманизъм. Тоест, Йосарян е един от малкото хора, на които им пука за някакво сираче в Рим. И всъщност това го оправдава екзистенциално. Дава му право на екзистенциален избор да избяга и да дезертира всъщност наистина не от американската армия толкова, колкото от света, от злото света. И това да го спаси евентуално. Ами здравейте, и аз също искам да споделя във връзка с романа Параграф 22. Самия живот ми така наистина се върти в Параграф 22. И много ме навява на един текст на един философ Алън Уотс, който разказва за даоизма. Това е едно така философско течение,
от източната философия, което поставя под въпрос дали ние всъщност живеем нашия живот или по-скоро сме наблюдатели на живота си. И параграф 22 мисля, че има точно връзка с едно наблюдаване на живота. И ние като хора може би сме безсилни да излезем от него. И всичките така, метафорично казано, фундаментални човешки грешки, които правиме в нашия живот, всичките видове оценки, количествени, качествени, съдържателни, и големия проблем на когнитивната лингвистика, нещата, чрез с които назоваваме всичко в нашия свят, това всичко е вид операционализация на нашия свят, на нашия живот, на нашите възприятия. И наистина в този контекст наистина и правото, и кривото са едно и също, и високото, и ниското също са едно и също. И всичко е всъщност едно. Обаче ние, хората, нямаме тази съобхватност, за да възприемем, да обхванем нещата по един вселенски начин. Много, много интересно е това, което казвате, и много дълбоко, и свързвам и с казаното от Васил, като че ли има едно усещане в мен, като чета романа, като че ли в него, въпреки цялата му негативност, той не отрицава света, не отрицава творението, и той, защото го утвърждава тръкно чрез смеха. По някакъв начин възможността ние да се засмеем ни прави издигащи се над всичко това. И от това, което и Васил прочете, което е много силно, има един момент, който аз четах в критиките за романа, това е пастирския дискурс вътре в самия роман. Защото действително това е тъкмо тази особена морално неприемане, което е характерно за вярващи човек на този действително огрешен свят. Едно такова дистанциране все пак, но от друга страна, точно както Христос постоянно, ако мога така да си позволя, е дистанциран спрямо тази морална грехопадналост, но никога не го отрицава. Винаги има някакъв момент на нещо, което вътрешно като че ли го утвърждава, и това е този смях, все пак невинен смях. Това усещане, че не е някак си така, чрез смеха имаме едно утвърждаване на творението, което е много любопитен момент за мен. Може би вас да чуем, че чета за романа. Да, заповядайте изобщо, да. Да, да. Да. Не, просто наистина този роман някакси бяга от мене. Не съм го прочела, така че въобще не се осмелявам да говоря. Дойдох, за да чуя нещо за него и да се осмеля, може би. Иначе идвам от уважение и просто ми е интересно за това. Благодаря много. Благодаря много за прияте. Да, естествено. Да. Във връзка с това, което вие казахте, наистина, може би е важно да се замислим и в живота ни като хора. Това е, може би, големи философски проблем на детерминизма и хедонизма. И може би наистина правилният подход е ние хората да се опитваме да изваждаме удоволствие от всичко. И може би това всъщност е истинското докосване до съобхватността. Докато един така детерминизъм по-скоро ще създаде чувство на отчаяние, на угнетение в нас, на лошо настроение, на безпомощност и безсилие, докато един хедонизъм би ни позволил да се радваме в това, което ни предоставя живота. И може би в днешно време много рядко точно взимаме удоволствие от нещата в живота. Може би шумът на нашите мисли, шумът на притесненията, непрекъснатите мисли за минало, за бъдеще, за грешки, за правилни неща ни пречи да живеем пълноценно. Разбира се, така е. Наистина е така. Ами, Морис, аз мисля, че тук колегата много добре отговори на въпроса има ли спасение. Има спасение, да, в смеха. Да, и смисъл, че и ти също мисля, че си като че ли си точно така прокарваш тази мисъл, че то наистина на нас не се иска да има спасение, Васко. Защото след като сме прочели този роман, за който се изисква наистина огромна концентрация, и въпреки че няма, може би, сред нас човек, който не цени майсторството на Хелър, което е безспорно,
Въпреки това, самото четене на книгата изисква наистина... Това не е просто книга за развлечение. Това е книга, в която да осмислиш нещата чрез нея. Така че, може би това е отговора, който колегата ми се струва, че просто успя така да го даде и да е някакси по-оптимистично накрая. Но аз искам да ви върна в днешния ден и да ви прочета нещо от 13 април 23-та година, отзвука на параграф 22. Препратка към романа на Джозеф Хелър параграф 22 направи Филип Станев от Има такъв народ. Малко след като представителите на партията се срещнаха с Бойко Борисов. Прочетете го! Ние сме в него зрителите, слушателите, избирателите. Направете го и ще разберете в какъв абсурден момент се намираме, заяви той. Така че параграф 2.2 продължава. Разбира се, ние сме в този момент действително много, много отдавна екзистенциално. Проблема е какъв смях обаче. Това е един важен за мен момент. Това не е този смисъл. Абсурдността на смеха и така е някак и при Бекет и при ЮНЕСКО е в пораждал след себе си един невинен детски смях. Абсурдността на ситуацията поражда такъв смях. Това не е смехът, който ти, така да кажа, се смееш на нещо или се подиграваш на нещо. Да, има някаква особена невинност на смеха тук, като че ли, може би, не знам, като такава някаква, има някаква, което и оправдава някакси дълбоко в себе си и спасява това също. Също може да се мисли в тази ситуация. Сега, романа е филмиран и за мен ще е интересно да чуя, примерно от Васил, извинявам се, още че се обръща към него, какво мисли за... Може ли да бъде филмиран този текст? Изобщо, отношението кино и литература е сложно, тук май е доста по-сложно, да. Интересното за филма, както всеки може да разбере, филмът е неуспешен. Той е на Майк Никълс от 70-та година. Човек като чете параграф 22, това е като хроника на най-призастена смърт. Както Пруст Последите на изгубеното време, се въздържат режисьорите, бягат от това да го екранизират, защото има едно такова проклятие, че неговия език, неговия свят много трудно кинематографично се пресъздава. Така и Никълс до някъде успял. До някъде успял, както и Страх и погнуса в Лас Вегас филма е също съмнително успешен. На мен стила на Хелър ми прилича много. Има един филм, къде ще отида, на Герман, руски, Хрусталев, колата ми от 99-та година, за един генерал по времето на Сталин, където той влиза от ситуация. Тоест нерва, темпа, бита на Хелър е в много по-голяма степен в онзи филм, който също е на границата на негледаемото, именно за да остане верен на подобно в кавички писане. Така че много е труден за пресъздаване, особено в детайлите, параграф 22 и според мен най-добрата му екранизация те първа предстои и по-скоро би могло да се екранизира духа на параграф 22, отколкото да кажем неговата буква. Това е много интересно, понеже то ни кара и да мислим каква е разликата между литература и кино, която действително много, има едно усещане у съвременните литературове за една много лесен преход от едното към другото, че като че ли, така да скажем, много лесно се екранизират нещата и стават много интересни. Да, това е, да, точно така. Най-добрата екранизация, да. Да, има, очевидно има. Да. И то най-вече, да, различна материалност, понеже тук все пак материалността на езика при хумора е важна, отколкото... Да, което... Да, това е... Да. Въобще тази граница, до която се оказва...
Той в много отношения и граничен, понеже хората някак очакват той да повтори това нещо. Сега големите хумористични произведения, като че ли го има това, например Мъртви души, някак остава там в първия том и това е Гого ясно го разбира. В края много, много трудно можеш да повториш такива големи постижения и Хел, разбира се, въпреки че написва редица неща и нещо се случи. Последното му произведение е Портрет на художника като стари пиеса, която е писал също любопитна, но някак си те не достигат до тази сложност и действително интересност. Да добавим още неща. Приятели, не се представяйте, тук не става просто да се правим на ерудити, нали? Не е това въпроса. Целта е да си говорим и да споделяме и това създава това особено читателско настроение. Добре, много благодаря. За днес следващия път ще бъде... Да, заповядайте. Последната книга за този сезон и съответно в началото на лятото е Фермата на животните от Оруел, едно от двете му базисни големи произведения, което по един интересен парадоксален начин не е възможно да се появи по време на Втората световна война в името на политическата коректност и неговото появяване всъщност бележи началото на студената война на културния фронт. На 28 юни, да, колеги. Разбира се. Много благодаря на всички. Можем да продължим на чаша вино. Благодаря ви.